Разказват една история, че един син решил, че в училище вече не му се ходи, седми клас, че е най-голямата тъпотия и губене на време. И казал на родителите си, аз повече на училище няма да ходя. И баща му така бил строг човек и му казал, не може да не ходиш. Каквото си започнал, ще го довършиш до край. И сина казал, защо? Бащата казал, защото всички известни хора, каквото са започнали, са го завършили и затова са известни. И сина казал, не е вярно. И бащата казал, познаваш ли Айнщайн? Той каза, познавам го. Той каквото започна, го завърши. Познаваш ли Хан Крум? Той казал, да. Той каквото започна, го завърши. Познаваш ли цар Борис? Познавам го. Каквото започна, такова и завърши. Познаваш ли Кирил и Методий? Познавам ги. Познаваш ги, защото каквото са започнали, такова са и завършили. Накрая бащата казал, познаваш ли Пенко Данаилов? И сина казал, кой е Пенко Данаилов? И той точно така. Пенко не завърши. И затова ти не го знаеш кой е той. Та, днеска ще говорим за тая тема. Как ние като хора, които започваме нещо, трябва и да го завършваме. И темата ще е за абсолютно всеки един, който се нарича християнин. Защото ние сме започнали един път, при който няма отпускане, няма изоставане. Трябва да го завършим. Защото ако не го завършим, няма да сме Божието присъствие. Исус казва, който стои до край, той ще бъде спасен. И това е много важно да го осъзнаем. Когато бях в семинарията, един от моите професори ни сподели любимия си стих. Битие, 12 глава, 5 стих. И взе Авраам със себе си жена си Сара, племенника си Лот и всички имот, що бяха спечелили и колкото души бяха придобили в Харан, и излязоха, за да идат в хананската земя и стигнаха в хананската земя. И той каза, за мене тая последната част е сборът на това какво е истинското християнство. Тие, които тръгнаха, стигнаха. Защото много тръгват, но не стигат. И това ще бъде, може би, да кажем, темата на днескашната проповед, да не се отказваме. Книгата Евреи, която разглеждаме, е една от книгите, в която най-много Господ е вдъхновил автора да издигне блаженството на Христовата жертва, на Христовата личност и това, което Христос е направил към нас, но и книгата с най-суровите предупреждения относно да тръгнеш, пък да не стигнеш. Защото си се отказал или защото, си бил лицемер. Едно си приказвал, иначе в живота ти е друго. Нали? Познаваме такива хора. Пред тебе света вода не напита, в момента в който си тръгнеш, змейски уста, крокодилски уста или каквото там си го избереме. И нека да обърнем внимание на три от предупрежденията. Едно от тях е, как ще се избавим ние, това беше в втора глава, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което поначало, прогласено от Господа, се потвърди между нас от тези, които го бяха чули. Значи автора казва, трябва да има постоянство. Ако пренебрегнеш това нещо. След това казва, Бог казва, така се заклех в гнева си за Стария Завет, те няма да влязат в моята почивка. Това беше народ, който беше под робство, видя Божиите велики дела, който за 6 месеца срина най-великата империя за времето си, Египетската империя. Господ ги изведе и тръгна да ги прекарва през пустинята, защото видя неверието в сърцата им. И вие си спомняте хората какво почнаха. Какво хубаво беше в Египет. Там имаше чесън, там имаше краставици, там имаше домати. А Бог ги водеше в земя, където е мляко и мед. И хората роптаеха. Изведнъж Бог каза в един момент, заклевам се в гнева си, няма да видят моята почивка. И автора на Евреи казва, внимавайте, братя, за тебе и за мене, да не би да имал някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. И тук обърнете внимание, едното е невярващо, това е
християнин, който, или човек, който се нарича християнин, ама не е християнин. Второто е нечестивото, човек, който май е християнин, обаче живота му е коренно различен и може би той е тръгнал на този изход. Обаче начина му на живот показва нещо коренно различно и автора каза, внимавайте, братя, въз основа на това предупреждение. Бог веднъж отхвърли хора от неговия народ, защото имаха неверие, защото шикалкавяха, защото си живееха както си искат, но бяха сред Божия народ, нали? Вървяха заедно, виждаха огънят през нощта на Божията слава, виждаха облака през деня на Божията слава, виждаха всички чудеса, всички проповеди, всички слова, които Мойсей изговори, Арон изговори, Мириам изговори, Бог изговори, каквото и да е. И въпреки това те си казаха, доматите и краставиците на Египет са по-хубави. И автора казва, внимавайте. И последното до този момент е, защото тези, които веднъж са били просветени, са вкусили от небесния дар и са станали причастни на Святия Дух, а са отпаднали, невъзможно е да се обновят пак и да се доведат до покаяние, докато разпъват втори път в себе си Божия Син и го опозоряват. Това са хората, които всичко знаят, слушат проповеди, идват на църква, четат Словото, когато говориш с тях, говорят християнските истини. Нали? Просветени са, вкусили са от небесния дар, на прошката, на мира, който Бог дава. Силата на Святия Дух в техния живот се е видяли. Но в дани момент те си казват, тая жертва на Исус е хубава, но аз продължавам да греша. И разпъваш втори път в живота си Исус Христос. Та днеска темата бих искал да я озаглавиме. Излязохме от света, за да идем в Божието царство и стигнахме в Божието царство. И това, мили брати и сестри, трябва да е реалността за всеки един от нас. Това трябва да е купнежа на живота ни. Излязохме, за да стигнем. За какво са всички тия жертви, които правим? Защо са всички тия битки с греха? Защо са всички тия битки, в които ние се смиряваме, когато може с два умрука да решим проблема или каквото си избираме там? Защо са всички тия неща, където трябва да изграждаме благороден, благ характер в свят, който е извратен, в който благостта се смята за слабост, за нищожество? Каква е смисъла на всичко това нещо? Библията казва, че смисълът е Небесното царство. Място, където няма болка, място, където няма смърт, място, където няма грях, място, където можеш да гледаш Бог, да гледаш Божието лице. Това е целта ни. И целта ни един ден, целият ни дом да бъде там. Защото ние сега, като се събереме, заради греха, в нас и в тях стават къвги, нали така? Все нещо има неразбрано. Няма нужда да имаш зла умисъл за нещо. Все нещо ще станеш, се сдърпаме, ще се таковаме. И все ще е едно неприятно в някой случай. Чак като си тръгваме, си казваме на акъла, добре, че си тръгнаха. Много време бяха, пък са били само два дена. Ние жадуваме за ония момент, когато ще бъдем в Божието присъствие и Библията казва, ще е вечна радост и наслада. Но, ако сме тръгнали, трябва да стигнем. Няма как това нещо да стане. Исус казва на друго място, много са призвани, на много им е казано, но малцина са избрани. Идеята беше, че когато ти си призван, ти трябва да се приготвиш. С притчата е, знаете, за един богаташ, един цар, който прави сватба и по това време, когато си богат и правиш сватба и каниш човек, ти му носиш сватбарската дреха, която той трябва да носи. Днешно време при сватбите има си определен цвят, с който трябва да дойдат всички. Примерно мъжете синьо, жените червено. Измислям си какво е. И всички, които са на сватба, трябва да са с този цвят. По това време, ако си богаташ, може да си позволиш да купиш сватбарска дреха за всеки един от сватбарите, за всеки един от хората, които ще дойдат. И
И притчата продължава, че всички идват, тя е радост и е прекрасно. Изведнъж идва един, който няма дреха, която му е подарена. И той му казва, ти как влезе тука? И текста казва, той не можеше да отговори. И царя каза, изхвърлете го навънка. На всеки един от нас, който казваме, че сме християни, ако сме се покаяли истински и сме приели прошката, която Бог дава, Бог, образно казано, маха нашето старо грешно естество, нашите дрипи и наоблича с Христос. Апостол Павел използва тази фраза в Христос, като едно сако загърнато в Христовата праведност. И без Него ти няма как да отидеш в Божието присъствие. Това е дрехата, която ти трябва да носиш, за да стигнеш в Божието царство. Исус казва на друго място, не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще наследи Божието царство. Не всеки, който на излизане казва слава на Бога или когато нещо хубаво стане, казва слава на Бога, Исус казва, ще влезе в Божието царство. Но този, който го и говори, и го изпълнява, който следва моите заповеди. Затова ни е битката с греха, мили братя и сестри. Затова е битката с тия желания, които са неправилни. Затова е всичкото това нещо. За да можем, като сме тръгнали, да стигнем до Божието царство. Има един много неприятен момент в Евангелието на Матея, в който пред Исус се събрани едно голямо множество хора и Словото казва, че ги раздели както овце от кози се разделят и на едните каза, не ви познавам. Обаче те им казаха, а ние те познаваме. И в Твое име изцерявахме, в Твое име велики дела правихме, в Твое име демони изгонвахме, в Твое име всичко правихме в Твое име. Интересно, че Исус не каза нито един път не каза, а това е лъжа, не е вярно, не сте правили такова нещо. Просто им каза, казвам ви, не ви познавам. Защо? Защото са го правили с нечисти цели. Днескашният текст, който ще разглеждаме, ще говори за една част от християнския живот, която в църквите в България поне много малко се проповядва. И това е понякога вина на нас, пасторите, свещениците. Знаем я, реална е, в Словото е, но малко се говори за нея. Благодарим на Бог, че го е записал в Словото. И темата е за тия, които тръгват, но не стигат. И тук днеска ще говорим за хора, които казват, че са християни. Текстът е записан изцяло към вярващи хора, които казват, че са християни. Библията не е крие тая част. Над 70 места в Библията има предупреждения за хора, които стигат, но се отказват и не продължават до края. Темата е за Божия гняв. Това не сме го чували скоро. Темата е за Божия съд. Темата е не само за обещания и благословения. И колко е уникален Бог да вдъхнови автора на Евреи да напише книга, която блика от благодат и радост относно нашия Спасител и същевременно в тая книга на 5 пъти, днеска сме на 4-то предупреждение, да предупреди хората, че ако си тръгнал, но се откажеш, няма да стигнеш. Откъде идва този проблем? Нека погледнем света, който е около нас. Не искаме да гледаме злото. Света около нас става двойни постоянно. Има хора, които имат невероятни болки и няма никакво болко успокояващо за тях. Живеем в свят, в който хората умират от разстройство, защото няма лекарство за тях. Деца умират с милиони на година. И някак си ние не обръщаме внимание на това, фокусираме се върху себе си и се мъчим да мислим позитивно в нашия си живот. И най-лошото е, че спрямо Бог, без да искаме, имаме подобно поведение. Бог трябва да е душичката, Бог трябва да е мечето, което да си го гушнем, Бог трябва да е големия, топъл, пухкав юрган в този свят на мрак, в този свят на мраз, на студ, с който аз да се завия и да ми бъде много приятно.
И да, има истина в това, но има една друга истина. Апостол Павел Галатяни казва, Бог не е за подиграване. Не може да си живееш християнския живот както ти искаш. Бог е сложил начин на поведение, начин на живот с една единствена цел, като си тръгнал да стигнеш. Но ако ти кажеш, о, това учение е прекалено тежко за мене, кой може да го следва? Или кажеш, абе, доматите и краставиците в предния начин на живот бяха по-сладки и аз се мъча така да живея ту в едната страна, ту в другата страна, нали, златната среда, ние така се обичаме да живеем. Всъщност, Бог казва, този начин на живот няма да успее, защото аз не го одобрявам. Едно от най-опасните предупреждения в 1 Коринтиян 11 глава, Бог казва, ако вземеш Господната трапеза недостойно, което означава, Бог ти е простил, ти не си простил. Въпреки, че знаеш, че Бог ти е простил всичко и никога няма да стигнем ниво на прошка и трябва да простиме толкова, колкото Бог на нас ни е простил. Бог ти е простил делата, думите и намеренията, освен мислите. Ние трябва да прощаваме и на другите така. Исус в молитвата каза, както вие прощавате, така и Небесният Отец на вас ще прости. Простили ли сте вие? Ама не на думи, защото вие не искате Бог на вас да ви прости на думи. Вие искате Бог искрено от сърце да ви прости повече, да не помни това, което сте правили. Вие по този начин простили ли сте? Много опасно предупреждение дава Исус. Ако не простите, вашия Небесен Отец няма да ви прости. И това е много важно да го осъзнае. При взимане на Господната трапеза, текста казва, ако не разпознаваш символите, хлябът, ако за тебе, след като вземеш хляба и си кажеш, ема тоя хляб много сух, ти не разпознаваш какво тоя хляб символизира. Или ако вземеш виното и кажеш, той вино вкиснато, или много силно, много слабо, много сладко, много такова, ти не осъзнаваш какво правиш. Исус казва, апостол Павел казва, ако не осъзнаете какво тези неща символизира, защото вие го правите за спомен за Господа, спомнете си какво Той е направил, някои от вас са слаби, други са и болни, а има и починали. И по-нататък текста казва, че Бог е този, който го прави това нещо в църквата, сред християните. Да искам нещо да обърнем внимание. Обикновено ние се мотивираме само с позитивното. Обаче Божието Слово, вдъхновено от Бог, е убедено, че мотивацията идва и когато видиш обратната страна в ситуацията. Божията благодат и милост и Божия гняв и идеш съд. Този ден вчера с брат Клемен си говорихме относно тая тема и той каза, всъщност, когато разбереш степента на Божия гняв, тогава благодата и милостта на Бога стават страшно сладки. Защото знаеш от какво си спасен. Предупреждението, което ще прочетеме след малко, не казва, че ако не постоянстваш в живота на вяра, ако казваш, че си християнин, а не постоянстваш, ще изгубиш пръстчето си. Или ще се топнеш леко в ада, нали ще има болка. А буквално казва, че душите ни ще бъдат смазани от Божия гняв. Много, много страшни предупреждения. И така говорим за Божия гняв, няколко неща трябва да споменем. Първото е, че Божия гняв е справедлив. Ние обикновено се гневим, не знаем цялата история, знаете как е. Ограничено ни е знанието. Като хора сме ограничени, много често после трябва да се извиняваме или като осъзнаем, че сме виновни, свиваме опашката, изчезваме, крием се и се правим на много горди. Библията казва, че Божия гняв е справедлив. И Божия гняв е към греха и всяка нечистота. Тоест, ако ти вършиш гняв, Божия гняв е там. Ако ти вършиш грях, Божия гняв е там. Ако ти вършиш тези неща постоянно.
Божия гняв е справедлив, т.е. Бог не гледа на лице. Бог не гледа как се представяш. Може да си нафукан, направен, напудрен, да си най-красивия, лицето ти да е изпилено или там каквито работи правят и мъжете и жените, но отвътре да е смрад в живота ти, душата ти да е гниеща. Да няма любов, да няма радост, да няма надежда, да има един невероятен егоизъм, който единствено само за себе си мисли, е Бог не гледа на лице, Бог гледа на сърце. Между другото, така избра Давид. Спомняте ли се за цар? От всичките синове, снажни, мощни, големи, високи, на възраст, умни, Бог избра той ред пасе, ще да кажа патките, той ред пасе овцете. Защо? Защото Бог не гледа на лице, Бог гледа на сърце. Това, което впечатлява Бог, не е външната изява, а какво е вътре в сърцето ти. Това е много важно да го осъзнаем. Живеем в свят, в който се правим. Лицемерието е на ниво. И всичко възможно правим. Дори в любовта, която показваме, и грижата, която показваме, някой път грижата е да разбере той, че аз съм по-добър от него. Бог ти знае сърцето, бе, човек. За него по-важно нещо няма. И последното е Божия гняв е към всяка неправда. Бог няма двоен стандарт. Няма голям, няма малък грях. Исус умря за абсолютно всички видове грехове. Неговата жертва е за абсолютно всички видове грехове. Дали кокошка си откраднал, дали си излъгал мама и татко, дали си убил. Неговата жертва е за всичко. За Бог няма голям и малък грях. Нека сега да прочетем текста и ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово. Послание към евреите, глава 10, ще прочетем от 26 стих. Защото съгрешаваме самоволно, след като сме познали истината, не остава вече жертва за грехове, а едно страшно очакване на съд и на едно огнено негодование, което ще погълне противниците. Ако някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели, тогава колко по-тежко наказание мислите ще заслужи онзи, който е потъпкал Божия син и е сметнал за просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодата. Защото познаваме този, който е казал, на мен принадлежи възмездието, аз ще отплатя и пак Господ ще съди народа си. Страшно нещо е да падне човек в ръцете на живия Бог. Може да седнете, мили братя и сестри. Не знам дали обърнахте внимание, но автора на Евреи дава едно описание на Божия гняв във всички тези три стихове. В началото, в края, в средата. И обърнете внимание, Божия гняв е изобразен като съд. Съд е ти си изправен пред съдя. И този съдя е най-праведният. Там няма подкуп, няма нищо. И той е обективен. Ако е грешка, е грешка. Ако е правда, е правда. Той няма да си криви главата, няма да си криви съзнанието, естеството. Няма. Той е най-праведният. И ти си там и си виновен. Това е първото нещо. Знаеш на 100%, че ще има присъда. Второто, което казва е, че е огнено негодование. И тук думата е много интересна. Думата всъщност е ревностно негодование. Бог е ревнив. Библията казва, че Бог ревнува за духа, който е вложил в нас. Ако ние с този дух правим глупави неща, нехристиянски неща, грешни неща и такива неща, Бог вълнува, ревнува до ярост нашият начин. Обърнете ли внимание? Емоция. Бог не е неемоционален. В него има емоция. И когато ти си тръгнал, но си се отказал и не искаш, и тук текстът ще обясни какво означава това,
има едно ревностно негодование. Тоест, Бог не е само малко ядосан. Бог е пламнал от гняв относно това нещо. Едно огнено негодование и вижте как е описано, поглъща противниците. Не унищожава. Поглъща. Ние знаем, че адът е място, където виждаш, че ти си там заради Божия гняв, понеже не си приял Христос. И там си в място, където знаеш, че няма изходен път. Тук, колкото и да не вярваш, колкото и да си атеист, каквото и да си, се си кажеш, ако има Бог. Все ще се изтървя от устата ти, ами, благодаря на Бога или слава на Бога, нещо от този род, защото каквото и да е в естеството, ти има едно малка надеждичка, че дори да вярваш, че няма Бог, може и да има и да е милостив. В ада няма. Там знаеш, че има и знаеш, че ти си отделен от него и знаеш, че няма идване на Бог при тебе, няма абсолютно никаква помощ. И фразата е огнено негодование, което поглъща противника. Това е първото описание на Божия съд. Нека да обърнем внимание на края. 30 стих казва, защото познаваме този, който е казал, на мене принадлежи възмездието, аз ще отплатя и пак Господ ще съди народа си. И накрая казва, че страшно нещо е да падне човек в ръцете на живия Бог. Наказанието ти няма да дойде от папата, няма да дойде от патриарха, няма да дойде от пастора, ще дойде от Бог. Разказват за една история за Спърджън. Отива в един ресторант, това е пастир в Англия. И в ресторанта някакъв се изпсува така яко и вижда, че Спържен е там и казва, о, отче, извинявай, не трябваше. И той, ма защо на мен се извиняваш? Ти трябва да се извиняваш на Бог. Аз няма да те съдя. Накрая за всяка гнила дума, казва Исус, ще отговаряте пред Бог. И целта на всяка църква е да даде страх от Бога, защото това е начало на мъдростта. Защото ако си нехаен, нямаш страх от Бога, че е създал, че може да те накаже и тия работи, ти можеш да правиш каквото си искаш и да намериш извинение за всяко нещо, което правиш. Ние хората сме специалисти в това нещо. Помните ли Адам и Ева, когато се грешиха? Кое беше първото извинение? Най-първото извинение в Библията. Жена ми, която ти, Боже, ми даде. Тя ме накара. Проблема не е, че жената, проблема е, че Адам обвини Бог, че му е дал жена му. Първото извинение беше, Боже, ти си виновен. Второто е жена ми, която ти ме даде. Разбирате ли до каква глупост можем да стигнем? Много често ние това го правим. Ами, нали Бог и любов, що съм болен, що минавам през тия проблеми? Ами, ако знаеш, че има Бог, живял ли си по Божия начин? Мълчат. Но когато лошо дойде, Бог веднага е виновен. Но живееш ли Божия живот? Не. Ми тогава какъв ти е проблема? Ма нали, да, чети по словото. Ти можеш да си имаш един Бог на твоя ум, но Бог да е коренно различен. Веднъж изпаднах в една сконфузна ситуация преди много години. Трябваше да се срещна с един човек в София и един мой познат. О, аз го познавам, ние сме много добри приятели, отиваме. Това, сега ще заведа, ще имаш директен разговор с него, няма да чакаш. Отиваме. Май само моя приятел е познавал другия. Защото нито наприе, нито го отрази, нито нищо. Много често ние сме така с Бог. О, аз всичко знам, аз съм моля на Бог, аз се покланям на Бог, аз казвам слава на Бог, аз правя това. И идваме пред Бог и Бог казва, не те познавам. Ти, ма как? Не те познавам. Не само да ми казваш Господи, Господи, ами да изпълняваш това, което говоря, да си благ, да си кротък, да си смирен, да си за благословение и тия неща. И тук думата е отмъщението или възмездието идва от Бог. И накрая автора казва, този съд е страшен.
И тук говори за християни, мили братя и сестри. Вижте как почва текста. Защото ако съгрешаваме, автора включва и себе си. Не го говори за невярващи, не го говори за хора, които са на улицата и идея си нямат за Бог и тези неща. Говори за нас предупреждение от отстъпничество във вярата. И то може да е за човек, който нон-стоп е в църква, но да не е в Бог. И затова автора обяснява тия нещата. Този съд, мили братя и сестри, е голяма работа. Вижте Стария Завет, и третото, извинявайте, забравихме, третото обяснение на Божия съд. Ако някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели, тогава колко по-тежко наказание мислите ще заслужи онзи, който е потъпкал Божия син и е сметнал за просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и оскърбил духа на благодата. Тук ключовата дума е колко по-тежко наказание. И очевидно е, че говори за Стария Завет. И ако някой, който е престъпил Моисеевия закон, вижте го самия текст, за който става въпрос. Но ако някой съгреши с надменна ръка, бил той местен или чужденец, той показва презрение към Господа. Какво означава надменна ръка? Да знаеш, че е грях, но да си кажеш, не ме интересува Боже. Моя кеф, моето желание и моите купнежи са по-важни от Твоето Слово. Текста продължава. Но ако някой се греши с надменна ръка, бил той местен чужденец, той показва презрение към Господа, този човек да бъде изтребен измежду народа си, понеже е презрял Словото на Господа и е престъпил заповедта му, този човек непременно да бъде изтребен, беззаконието му ще бъде върху него. И по-нататък е много, много силен стих. Окото ти да не го пожали. Автора на Евреи казва, ако в Стария Завет престъпиш Моисеевия закон и трябваше да е смърт и окото ти да не го жали, колко по-тежко наказание ще е сега? То обръщайте внимание за думите, които, с които е описан Божия съд и Божия гняв. И накрая той казва, страшно нещо е човек да попадне в ръцете на живия Бог. Няма скрито, няма покрито, няма извинение. Тук ние сме царе на извинението, но там няма да има абсолютно никакво извинение. И какво разбираме от този стих? Има нещо много по-страшно от това да умреш. И това е да попаднеш в ръцете на живия Бог. Чуйте сам Исус какво казва. Не бойте се от онези, които убиват тялото, а душата не могат да убият. Това е всичко, освен Бог. Хора, сатана, който се сетите. По-скоро, казва Исус, се бойте от онзи, който може и душа, и тяло да погуби в пъкала. Защо е страшно нещо? Защото попадаш в ръцете на живия Бог. Не е философия. Не е да си въобразиш, че има такава личност. Той е жив и той е реален. Затова е страшно нещо. Ако ти си мислиш, цялата работа е тъй както лъжа шефа, тъй лъжа и правителството, тъй лъжа и това, тъй лъжа и това, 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 пред Бог няма да стане. Бог е жив. Един автор казва, в по-голямата част от живота ни, Бог е в моментите, когато казваме за малко да ме няма вече. Благодаря ти, Боже. Или казва, когато нещо лошо стане и питаме Бог, защо?
Това са двата момента, когато най се замисляме за Бог. На косъм беше работата, но Бог ме спаси и защо това нещо се случва в моя живот. Искам да ви кажа, че четейки Библията, мили братя и сестри, Бог е въвлечен във всяка една част от нашия живот. И в живота, и в смъртта. Един пастир казва следното: звъннах ми един човек и ми каза, може ли да дойда и да поговоря с тебе за Бог? И пастора каза, разбира се, заповядай. Човека казва, взимам самолета и след 12 часа идвам. Пастира казал, ще хващаш самолет, за да дойдеш да говорим за Бог? Какъв е проблема? Няма ли толкова някой, който да говори с тебе? Той казва, търсих съвет от доста приятели и всеки ми казваше, че Бог няма никакъв пръст в трагедията и трудностите, през които минавам. И той казва, аз трябва да знам, че дори в наказанието и трагедията и трудностите Бог е там и контролира ситуацията. Аз трябва да имам една увереност в живота си. И казва, няма с кой друг, освен с Божи човек да говоря. Всички ми казват, че няма такива, просто случайност, така се е случило. Мили братя и сестри, ние изпитваме ли някакъв страх? Библията казва, треперене от мисълта за Божия гняв. Библията казва, че той се открива към всяко нечестие и към всеки грях. И тук дори текста ни казва, че става въпрос за християни. И за тези. И много често Бог е рамото, на което мога да се облегна, когато съм съгрешил и се чувствам много виновен и мога да отида при него. И Бог е мечопух, който ме огръща с любовта си. Да, има част истина в това, но има и друга истина, че Бог е огън, който е все поглъщащ и има справедлив гняв към всяко нечестие. Ако не простим, той няма да ни прости, казва Словото. Има един стих, който ние го цитираме доста често. Ако ние сме неверни, той остава верен, защото не може да се отрече от себе си. Обаче искам да ви кажа кой е предният стих. Ако се отречем от Него, и Той ще се отрече от нас. Това много не го цитираме. Но те са един до друг. В момента, в който кажеш, стига с тия църкви, стига с тия библии, стига с тия молитви, Бог казва, окей, стига, чао. Не, че няма шанс, но трябва отново покаяние, трябва отново връзка, трябва отново взаимоотношение с Господа. Та до тук това, което разбрахме в текста относно Божия гняв е, че е съд, огнено негодование, поглъщане на противниците, по-тежко наказание, възмездие и като цяло работата е страшна. И тук идва момента, в който да се зададем няколко въпроса. Кога Бог е всепоглъщащ огън или на нашему? Кога съм прекалил с шикалкавенето ми с Бог? Докъде е границата, при който вече да пламне Бог в нашия живот? Текста ни казва, когато не остане вече жертва за грехове. Тогава е границата. Няма вече какво да умилостиви Господа относно твоето поведение. Въпросът, който трябва да се зададем е умилостивен, ама от какво? Ние сме християни. Има две възможности в този текст. Първото е страшен съд, споменаване се, и другото е жертва за грехове. Което означава, че Божия гняв се излива върху греха и всеки, който върши грях. Но Бог поради голямата си любов е дал начин, от който да се избегне неговия грях, неговия гняв, неговото лошо отношение. Примерно, отивате при някой, който има власт, сбъркали сте, и той ти казва, човек, засъд си. Сбъркал си, глобаш има. И ти се спичаш от всякъде. И той ти казва, обаче, в закона
има клауза, която казва, че ако направиш това и това, можеш да не понесеш това наказание. В Божия закон има клауза, че да, всички сме грешни, заслужаваме Божия гняв, обаче има една клауза, че този Божий гняв може да бъде избегнат чрез жертва на Неговия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос, който умира вместо грешниците. Обаче автора казва, говорим за човек, за който вече жертва няма. Не може да го достигне. Та, разбираме, че Божията любов се изразява в това да даде спасение на хората, които ще бъдат загубени заради това, че Бог мрази греха. И всичко е за Божия слава. И както ви казах, когато осъзнаем Божия гняв към греха, тогава Божията милост и благодат става още по-сладка. Следващия въпрос, който трябва да зададем е, кой е този, за когото вече няма жертва за грехове? Кое е тая личност? Текста ни казва отново, ако съгрешаваме самоволно. Стария завет фразата беше, ако съгрешава с вдигната ръка. Ако знаеш, че е неправилно и въпреки това със желание го правиш. Съгрешаваме е дума, която е на гръцки е в сегашно продължително време. Тоест, не е конкретен грях, заради който Бог те наказва, а е начин на живот, в който ти самоволно, пренебрегвайки Господа, си правиш каквото си искаш. Разберете ли? Това е човека, към когото Божия гняв пламва. Да живееш в грях, като знаеш за чудната Божия благодат, че Божия Син е умрял за тебе, че грехът ти е бил отнет и че ти е дарен Неговата праведност и ти е само трябвало да кажеш да, приемам. Но ти отказваш тези неща. Идва момент, в който не съжаляваш за греха. Намираш извинения. Защо си го направил? И извинения много има. Аз съм чул извинения. Ами, притесних се да не се фанатизирам. В кое викам да се фанатизираш? Ами, да не стана прекалено добър човек. Викам, това ти е проблема. Да не станеш прекалено добър човек. Ще да го пратя на психиатър да пи малко хапчета. И тук трябва да обърнем внимание на две неща. За съгрешаване на самоволно. Когато съгрешаваме самоволно, има един случай, когато ние съжаляваме, ама съжаляваме, защото са нахванали. Защото са на изобличили. Чуйте какво казва Солт 2 Коринтини. Скръпта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние. Тоест, сега се покайвам и след 5 години, тя уния работи, глупости, бе. Разкаявам се, че съм се покаял. Разбирате ли? Аз бих с тя, с греха с тя, обаче сега доматите, морковите, чушките в Египет. Там е насладата. Бях роб, да, нищо не може да направя, нямах никаква свободна воля, има тъпчиха, има мажиха, обаче имаше домати, имаше и чушки. Бог го нямаше, да, нямаше го Бог и бях постоянно гневен на Бог. Ама там беше по-хубаво. И това не е истинско покаяние. Светската скръп докарва смърт. Ох, съжалявам, че съгреших. И какво ми е гадно. Сега как ще да пред пастира да ма види? Ти нямаш скръп към Бога. Ти имаш страх от пастора, че ще ти каже нещо. В
Това няма да те спаси. Текста казва, скръпта по Бога довежда до спасение. И оттам няма разкайване. Няма да си кажеш, как можах да се откажа от този начин на грях, толкова сладък ми беше. Никога няма да го кажеш. Ти си радостен, защото си по-близко и по-близко до Бога. Но, ако нямаш скръп към Бога, ти имаш светска скръп. Хванаха ма, светските. Хората ме хванат. Тук светско не означава негативния смисъл. Хората, които са, те ма видяха. Сега как ще идат при тях? Как ще ма видят? Как тия неща ще ги направя? Кои са хората? Отново въпросът. За кой е този, за който вече няма жертва за грехове? Първото беше, тия, които се грешават самоволно, знаят, че не е правилно, но го правят. Второто, текста ги нарича, те са противници. Отново, посланието е написано към християни. Вижте първото, ако съгрешаваме самоволно. Та това са хора, които са отхвърлили Бог. Ако се отречем от Него, и Той ще се отрече от нас. Бог казва, това са противници. След това ги описва като човек, който е потъпкал Божият Син. Божият Син взе нашата вина, нашия грях, бе наказан с наказанието, което ние трябваше да бъдем наказани. Не само го е взел, не само да е взел мръсната ни дреха и да се облече с нея, ами всички, образно казано, болести, наказания, които тая дреха можеше да носи, дойдоха върху него. И той ни даде неговата чиста, дезинфекцирана праведност в живота. И ние какво правим? Моето сако е по-хубаво. Вкъщи често имаме такава дискусия, имам любими дрехи, имате ли любими дрехи? И идва момент, в който моята съпруга решава, че тя вече не е дреха. Може да е любима, ама нищо общо няма с дреха. И тръгва да я хвърля. Обаче тя е любимата ми дреха. Аз съм чувал за хора, които жената отива и го хвърля на буклука и он отива и си го взима. Смешно обаче връзката ни с Бог някой път е такава. Господ взима греха ни, забравя го, хвърля го, обаче ние, искам да се върна обратно в този грях, в този начин на живот. Само, че проблема не е за смях, както сега смеехме. Проблема е, че ти потъпкваш Божия Син. Жертвата, която Той е направил, ти си казваш, куснах малко религия и достатъчно ми е. Нямам нужда да се посвещавам. И продължава и е сметнал за просто нещо пролятата при завета кръв. Значи, когато ти съгрешаваш самоволно, ти ставаш противник на Бог, потъпкваш Божия Син и цялата жертва на Исус, ти си мислиш, че е някаква пълна... Аз не съм го питал Бог да умира за мен. Нямам нужда от това нещо. Защото не си осъзнавал смисъла на това нещо. Днеска има три категории, които аз забелязвам. Жертвата на Исус е... Не е чак толкова специално. На мен ми трябват извънземни, на мен ми трябват мистерии, на мен ми трябват загадки, на мен ми трябват ново познание. Христос е един от многото. И потъпваш Божия Син и жертвата, която е направил, въобще не ти пука за нея. Другото е, умрява за мен, но това е само началото. Аз трябва да се само доусъвършенствам и почваш да правиш всякакви възможни неща, за да се само доусъвършенстваш. И третото е, нищо специално няма в жертвата на Исус. Буквално си го казваш. Кво толкова? Умрял преди 2000 години и това е. За тия хора, казва Библията, Бог е всепоглъщащ огън. Грешат самоволно, противници са на Бог, потъпкват Божия Син и смятат за просто нещо жертвата на Исус. И последното, което казва е, оскърбили са духа на благодата.
Ролята на Святия Дух в нас има много части. Една от тях е да ни напомня за грях. Да ни изобличава за грях. Защото нашата съвест прегаря. И намираме всякакви извинения, за да направим някакъв грях, но Божия Святи Дух, една от функциите е да дойде в живота ти и да ти изобличи, да ти каже: ей, абе, този начин на поведение не е добър. Някой път съвестта ни го дава, но някой път съвестта прегаря. Но затова, когато повярваш, Бог ти дава своя дух. Възстановява те чрез него. И ти си кажеш: а, не. Пък той е дух на благодат. Той ти казва: грешка е, покай се, за да дойде благодат и да дойде спасение. Ти си кажеш: гледай си работа. И оскърбяваш духа на благодата. Та вкусил си Божията благодат, видял си, че Бог е верен, видял си, че Бог е любов, видял си, че Бог е добър, видял си, че Бог е превъзходен, и въпреки това си намираш извинения да грешиш самоволно, ставайки противник на Бог, да потъпкваш Божия син, да смяташ за просто нещо пролятата кръв и оскърбяваш духа, който е насочен да ти води към святост, който ти показва Божията благодат. И последният въпрос, който може би трябва да се зададем, е: какви са били преди тия хора? Описахме ги в момента какви са. Самоволно грешат, въобще не им пука, че грешат. Няма чувство за вина, потъпкват Бог, не противници на Бог и тия неща. Не ги бъзва това нещо. Какви са били? Текста ни казва: това са били хора, които са познали истината. Не са невярващи. Познали са истината. Знаели са всичко за спасението. Знаели са от какво са спасени. Между другото, ако се чудите от какво сме спасени, спасени сме от Божия гняв. Не сме спасени от рак, не сме спасени от пушене на цигари, не сме спасени от гневлив дух или тия работи. Ние сме спасени от Божия гняв, който ни вкарва в пъкала. Това е нашето спасение. Затова благата вест е толкова блага. И въпреки това са решили, след като знаят истината, са решили да изоставят Господа. И чуйте на края на текста какво отново се казва: Господ ще съди народа. Очевидно е, че става хора за Божии хора. След като сме познали. В Стария Завет Бог има два стиха, които поне два стиха, които са много показателни в това. Бог казва: колкото до вас, мое паство, ние сме, Бог е нашия пастир, ние сме неговото стадо. Бог казва: колкото до вас, мое паство, така говори Господ Йова, ето, аз ще съдя между овца и овца. Между овца и овни и козли. Каквито и да сте, аз ще ги разбера кои са. Аз ще съдя. Аз разбирам какво е. И първо Петър го казва: дойде времето да се започне, вижте откъде почва съда. От Божия дом. И от Божия народ. И ако първо почне от нас, казва, каква ще е сетнината на тези, които не се покоряват на Божието благовестие. Говори към невярващи. Но първо съдът на Бог ще бъде в църквата, в неговите хора. И другото интересно, което ни казва текста, е, че това е човек, който е осветен. И тук следва въпроса: какви са тия хора? Това са хора, които са повярвали, спасени са, но поради начина си на живот са отпаднали и са загубили спасението си. Защото думите са доста силни. Познали истината, осветени, Бог казва: част от моя народ. И другата опция е, това са хора, които през цялото време много изкусно са се правили на християни. Правят каквото правят християните, говорят каквото говорят християните, мислят каквото мислят християните, но вътре, в сърцето им, никога не е било истинска жива връзка с Бог.
И тук е до момента, когато Бог казва, аз ще съдя между овца и овца. Аз ще определя кой е истински и кой е фалшив. Та това са двете неща, пред които сме изправени. Дали си човек, който наистина си повярвал, наистина Божията благодат и Бог върху тебе и с начина си на живот си го изгубил, или си човек, който много изкусно си се правил. Нали има един момент, даже си вярваш. Но вътре, в тебе, няма почет към Бога. Няма молитва към Бога. Няма желание за четене на Словото. Няма желание не само за четене, за изпълняване на Словото. Няма желание да това Слово да ти донесе живот. Ти намираш живот някъде другаде. По интернета, Фейсбук, каквото се сетите. Това те окуражава. Това като го споделиш, се чувстваш достоен и всички тия работи. Бог не е будала, мили брати и сестри. Ние може да се забудалиме и да си мислим, че сме, но Бог не е. И от тази част идва момента в призива към тебе и към мене. Какво трябва да правим с всичко това, което чухме днеска? Първото е, внимавай да не отпаднеш. Днеска Господ те призовава към да си направиш скенер, рентген, ядрено-магнитен, PET скенер, каквото има на този свят, на твоята душа. И да изследваш какво е вътре. Той го знае. Затова е дал предупреждението. Внимавайте да не вземе да стане тая беля в живота ви. Имате знание. Имате знание за това как става спасението, от какво сме спасени. Имате пастири, имате учители, имате брати и сестри, които ви обгрижват неимоверно много във вашия живот. Осъзнали сте прошката и правдата Божия. Святия Дух работи в живота ви и вие сте го виждали. Промяна на характера, промяна на определени неща в живота ви. Плода на Духа има промяна у вас. Да не вземете да се подиграете с всичко това и да кажете, чушките и доматите в Египет са по-хубави. Да не вземете да се омажите и там. Идете у вас, мили брати, изтри тая вечер, на тъмно, когато няма кой да ви притеснява. Между вас и Словото, Евреи 10 глава, от 26 до 31 стих. Четете и се молете, Господи, аз тук ли съм? Щото може да се самозаблуждавате. Най-лесният начин е да питаш човека до тебе, който много добре те познава. Аз как съм с Господа? Четеш ли Словото? Молиш ли се? Пребъдваш ли? Тоест, мислиш ли за Господа? И изпълняваш ли това, което четеш? И ако осъзнаете, че сте в тая група, факта, че сте все още жив, е милост Божия. Покайте се за безхаберието. Съгрешаваме самоволно. И поискайте прошка и възстановяване, които само Господ може да даде. И призива, който има към всеки един от нас е: излязоха, за да идат. И стигнаха. Това е твоята и моя цел. Бог призова в тая история Авраам да отиде в обещаната земя. Аврааме, моя дял е твоя дял. Земя, синове, всичко ще имаш. Обаче не му каза къде. И Авраам тръгна, без да знае къде отива. Това в другата глава на Евреи ще го разбереме. Доверявайки се изцяло на Господа. И Авраам стигна в обещаната земя. Това трябва да е твоето и моето желание в нашия живот, мили брати и сестри, което сме започнали с Господа, да го завършим до край. Да не сме от тия, които отпадат.
да не сме от тия, които грешат самоволно, защото вижте, предупрежденията са ужасни за Божия съд. И автора казва, страшно нещо е да попадне човек в ръцете на живия Бог. Може татко да е, може съпруга да е, съпругата да е такива халаватни, да не държат много за истината и това, но Бог е праведен и истинен. В Него няма никакво изменение. На 100%, четейки Словото, може да сме уверени, че това ще ни доведе до края, до където сме стигнали. Нека Господ да ни благослови. И наистина да е едно време, тая вечер, в което да се препосветим. За да може другата неделя да е радост. Защото Спасителя се е родил в нас. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Господи, трудни думи, тежки думи, но истинни думи, изказани от Тебе, този, който е умрял за нас. Та, Господи, ние не ги приемаме като думи на омраза, но, Господи, ги приемаме като думи на сериозно предупреждение, че не можем да си играем игрички с Тебе, че не можем да шикалкавиме във връзката си с Бог, че не можем самоволно да грешим и да правим каквото си искаме. Ти, Господи, си жив Бог. Не си някаква химера. И те моля, Спасителю, да докоснеш сърцата на всеки един днеска. И да има промяна. Отричане от грехове, покаяние от грехове и едно възстановяване. И една пълна радост. Благодарим Ти за всичко, Спасителю. В името на Исус Христос, нашия Господ и Спасител, помолих това. Амин.